Депутатите приеха държавния бюджет на първо четене в пленарна зала. Ден преди това те разгледаха финансовите рамки на здравната каса и държавното обществено осигуряване. Има ли вариант за промени в бюджета преди окончателното му приемане? Темата коментираме сега с Георги Ганев от Демократична България, член на бюджетна комисия в парламента, а от самия парламент ще включим и Красимир Вълчев от ГЕРБ, нашия колега репортер Петър Антонов е там. Добро утро, казваме сега първо на господин Ганев. Добро утро. Да започнем с една реплика от страна на финансовия ни министър Асен Василев, който каза, че амбицията ни е в актуализацията бюджетът да бъде направен от нулата. Какво трябва да означава това? Изцяло ли ще бъде прекроен бюджетът? Човек може да разбира тази фраза по много начини. Предполагам, самия министър най-добре може да обясни, но това, което аз виждам вътре, е, че при актуализирането на бюджета и особено при подготовката на бюджета за следващата година, ще започне най-после да се прилага така наречения програмен подход, при който всеки първичен разпоредител на бюджетни средства, представете си предимно основно министерствата, ще заложи целите на своите, първо причините на своето съществуване, второ целите на своето съществуване, всички твърдят, че са страшно полезни на обществото, това да започне да личи все по-ясно във всеки един бюджет. А не просто да се бюджетира, понеже миналата година е имало еди колко си пари, добавяме едни и получаваме едни нови пари. Тези доста реплики чухме наистина в изминалия ден, свързани с пицата, какво има на пицата, френско сирене, шунка. Някой пък казаха, че пицата всъщност е само празна, мазна кутия от пица. Е, очевидно колегите от ГЕРБ харесват тази алегория с пицата, защото все пак да не забравяме, че тя се появи от техен финансов министър преди вече доста години. Специално историята с пицата на мен ми се струва, че тази иначе ефектна фраза щяхме да чуем абсолютно независимо какъв бюджет беше предложен. Тя беше просто подготвена. Да поговорим сега по конкретните параметри на бюджета. Инфлацията. 5,6% заложената инфлация през първата половина на годината. Очаквали сте тя да бъде по-ниска? С колко може да се намали? Говорим за средногодишната инфлация. Точно така. Значи в момента годишната, последното, което разполагаме след 4 дни, мисля, че ще имаме за януари първите оценки, само че те са много първи, защото после се преразглежда кошницата, да не влизаме в детайли. Последното, което имаме, е 7,8% годишна инфлация, т.е. декември спрямо декември. Средногодишната е средното ниво на цените за последните 12 месеца, сравнено с нивото средното на предходните 12 месеца. Та този по-инерционен, по-бавно движещ се показател ще се вдигне, той сега е 2,9% между другото, по хармонизиран индекс, 3,2% по националния, ще се дигне до тези горе-долу 5,6%. Това означава, че ще видим още няколко месеца с годишна инфлация, може би дори над 8%, зависи как ще се отразят всички промени в цените. Това, което прогнозира Европейската комисия за България по отношение на инфлацията, е 6,3% за 2022 година. Да, това обаче мисля, че също е средногодишната инфлация. Точно така. Което означава, че предполагам, това залага към края на годината, вече инфлацията спрямо същия месец на предходната година да е поспаднала значително. Защото сега в момента върват месеци, в които това е доста по-високо. Така че, общо взето, както и да го гледаме, в крайна сметка оценката е, че през втората половина на годината инфлацията ще се поуспокои на годишна база. И ще успеят ли да се компенсират секторите заради тази инфлация? Сега, никой не трябва да бъде компенсиран заради това, че съществува явлението и инфлация. Това е само някой да бъде компенсиран, защото има вятър. Но там, където компенсации наистина могат да бъдат мислени, защото определени неуредици в нашата рамка са причинили проблеми, примерно кризата с енергийните цени, там механизмите вече са на лице и предполагам ще бъдат изплатени компенсации. Дефицит от 4,1% само ще се увеличава ли? Моето очакване е субективно, но то е наистина субективно и не ангажира политически никого. Това си е моето мнение на експерт в тази област, е, че той всъщност, ако на някъде ще се променя дефицита, той ще бъде отчетен различен дефицит, той ще бъде надолу след края на тази година.
надолу, както се случи с планирания дефицит за 2021 година. Това, което в крайна сметка се отчете, дори с заделяне ни средства, които се броят към дефицита на 2021 година, беше по-нисък от заложения. Моето усещане е, че и тази година, ако на някъде ще се отиде, ще бъде натам. Много важен въпрос е за това, ще устоят ли работодателите на предвиждания максимален осигурителен праг, който е от 3400 лева. Поправете ме само. Да, от 3000 се, в момента в този бюджет е заложено от 1 април да стане 3400 лева максималния осигурителен праг. Това засяга всички хора, които имат осигурителен доход над 3000 лева на месец. За всеки един от тях ще бъдат увеличени вноските, които и работодателя трябва да направи, и самия наети трябва да направи. Сега, от достата разговори, както знаете, и аз лично, и с колегата Мартин Димитров, и Демократична България като политическа сила се ангажирахме от самото начало да проблематизираме това решение. Още от коалиционните преговори през ноември. От тогава много разговори са проведени, много срещи са проведени, особено с представители на антибизнеса, които при тях са може би около една четвърт от всички хора, които са точно на такъв осигурителен доход и ще бъдат засегнати. А за самите тях този въпрос е много важен, защото при тях процента от работна сила, която е такава, е много висок. Т.е. те ще усетят като фирми по-сериозно този ефект. Това, което научихме, е, че едва ли някой ще фалира заради подобна мярка. Разбира се, финансова тежест се увеличава, но техният проблем е много повече яснотата, прозрачността и предвидимостта на бъдещи увеличения на този доход, които, както казахме, засягат тях доста повече от нормалните бизнеси. И съответно в момента се работи по механизъм, който да направи това увеличение на максималния осигурителен доход ясно, прозрачно и предвидимо, така че те да могат да си правят планове. Това повече ги притеснява от самия размер. Сега нека да се пренесем в парламента, където включваме нашия репортер Петър Антонов, който е заедно с Красимир Вълчев от ГЕРБ. Добро утро, Пепи! Добро утро от кулоарите на парламента. Петък е начало на последният пленарен ден за една дълга парламентарна седмица. Знаете, в сряда Народното събрание прие бюджетът на Националната здравноосигурителна каса, както и този на Държавното обществено осигуряване на първо четене. А вчера в четвъртък, след 7 часа дебати, беше прият отново на първо четене и големият държавен бюджет. По време на дебатите в пленарната зала се откориха цветни реплики, защитен беше бюджет от страна на управляващата коалиция, но и разкритикуван от опозицията за това как от партия ГЕРБ виждат новият бюджет на държавата, макар и той приет към момента на първо четене с сериозно закъснение. Темата коментираме в следващите минути тук от кулоарите на парламента. При мен е господин Красимир Вълчев, бивш министър на образованието и народен представител от партия ГЕРБ. Добро утро, господин Вълчев. Как ГЕРБ вижда бюджет? Добро утро на вас и на зрителите. Това е бюджет на инфлацията и на лъжите. Тази година, за разлика от предишните години, имаме един допълнителен данък. Това е инфлационния данък. Той е повсеместен. Минимум 10% е намалението на всички реални доходи, увеличението на всички плащания, средно говорим. Това е различното от предходните бюджети. Тогава, когато имаше ръст, той беше реален ръст. Сега имаме намаление. Лъжа е, че това е бюджет на хората, няма да получат увеличение на възнагражденията, няма политика по доходите за полицаи, военнослужащи, преподаватели във висшите училища, учени, работещи в културните институти. Лъжа е, че в него има допълнителни средства от повишена събираемост. Няма такива. Целият ръст се дължи единствено и само на инфлацията. Лъжа е, че това е бюджет на растежа, защото тази инфлация ще увреди в много по-голяма степен на растежа, отколкото капиталовата програма, която няма да се реализира. Няма как и да е бюджет на хората, след като този бюджет е насочен предимно към капиталови разходи, освен ако хората не са тези, които поименно могат да се изброят в управлението. Този бюджет ще бъде в крайна сметка бюджет на
обедняването, дори социалните разходи, които са увеличени, с по-нисък ръст, отколкото инфлацията. Предходните години възнагражденията в публичния и в частния сектор растяха с по-висок темп, отколкото на инфлацията. Сега за първи път имаме реално обедняване, казваме го не ние, казва го КНСБ. Управляващи са лично виновни за инфлацията. Да, една част от нея е пребнесена, но ако Асен Василев не се беше запънал, ако не беше закъснял да компенсира в максимална степен бизнеса, тази инфлация нямаше да се отрази, да проникне в крайните цени. Тоест, в този смисъл ние имаме добавката Асен Василев, но на него това му харесва. Той взема повече пари от инфлацията, само от повишените приходи от ДДС върху енергията, е взел близо 1 милиард, връща част от тях и по този начин отчита повишена събираемост. Всъщност това е лъжата, с която е заложил Асен Василев в този бюджет и затова на него му харесва инфлацията. Ние ще поговорим за едно от перата на този бюджет, от гледна точка сектор образование, но преди това да ни кажете ясно и вие в момента казвате, а и в пленарната зала по време на дебатите вчера стана ясно, че ГЕРБ не одобрява категорично този бюджет. Ще внесете ли промени до второ четене? Има определени дни за това. Могат да се внесат поправки. Разбира се, аз и колегите ми ще внесем такива поправки, но те по-скоро ще касаят отделни сектори, отделни дейности, отделни параграфи. Философията на бюджета не може да бъде променена между първо и второ четене. Пак казвам, големия проблем с философията на бюджета е, че ние имаме инфлация, която от една страна трябва да бъде компенсирана, друга страна трябва да бъде компенсирана по такъв начин, че да не влезем в инфлационна спирала. От гледна точка на образованието, господин Вълчев, вие сте бивш министър на образованието. Бюджетът са заложени за увеличение на учителските заплати 315 милиона лева. Достатъчно ли е това и като цяло сектор образование, как е той разположен в целия бюджет? 240 милиона са заложени. Правителството реши да се спести от всички допълнителни разходи една четвърт. Направи така, че те от 1 април да бъдат повишени. 320, това, което цитирате, е заедно с увеличението на минималната работна заплата, непедагогическия персонал, други увеличения в сектора. Само за сравнение, миналата година това увеличение, предходните години, няколко, беше 360 милиона. Всяка година ние добавяхме по 360 милиона допълнително. Тези 12% увеличение ще компенсират инфлацията. Но въпреки това, аз съм удовлетворен, че има такава политика по доходите, поне за учителите, защото те няма да имат реално намаление и по-важното затвърждава се политическия консенсус, който ние, аз лично толкова години исках да имаме, именно учителските заплати да бъдат поне 125% от средните за страната. Необходима ни е тази премия от 25% над средната заплата за страната, за да успеем да привлечем по-добрите ученици в учителска професия и да дългосрочно да обезпечим системата с добри и мотивирани учители. Господин Вълчев, благодаря ви за това участие в сутрешния блок България, сутрин на България. Не, не стигна обаче времето да поговорим по други важни теми, които засегнахте от партия ГЕРБ и през седмицата, казуса с Българската академия на науките, с Националния институт по метеорология и хидрология, но се надявам, че ти имаме още възможност да си поговорим за напред. Благодаря ви. А днес в петък, както ви казах, е последният пленарен ден за тази седмица. Работата на депутатите ще започне с разглеждане на второ четене на закона за корпоративното подоходно облагане, както и закона за данък върху добавената стойност. Заложено е предложението на ГЕРБ СДС за въвеждане на компенсаторен механизъм в пълен размер за небитовите крайни клиенти на електроенергийния пазар, на обекти на вероизповеданието, общините и социалните структури. А депутатите ще разгледат и предложението на Възраждане за отмяна на решението на парламента за влизане в сградата на Народното събрание с зелен сертификат. Интересни дебати се очакват в пленарната зала. Веднага след това започва и традиционният в петък парламентарен контрол. На него ще се явят 14 министри, като първи на депутатски въпроси ще отговаря и премиерът Кирил Петков. Всичко това следим с интерес и ще ви покажем важните акценти и в новините On Air. Петър Антонов, нашият колега от кулоарите на Народното събрание, в разговор с Красимир Вълчев от ГЕРБ. И днес предстои един сериозна програма, ви парламентарен ден. Да, за моя изненада, общо взето така, точките от дневния ред почти, аз не мислех, че физически е възможно да бъдат изчерпани за сряда и четвъртък. Но това стана, макар и с доста дълги работни дни. Може би днес ще свършим. Господин Ганев, нека сега да коментираме това, което заяви Красимир Вълчев от ГЕРБ. Той каза, целият тръст се дължи само на инфлацията. Каза още бюджет на инфлацията и на лъжите. Бюджет на обедняването. Какво ще отговорите? Какво друго да каже опозицията?
Добре, само вие отговорете. Какво ще кажете? Забелязва, има една тенденция у колегите от ГЕРБ да си представят инфлацията много по-голяма, отколкото е до момента отчетената от реално измерено обективно по показатели и по методологията на Евростат. Дали тя наистина е много по-голяма от измерен, всяко измерване има грешка, знаем това много добре. На мен ми изглежда като дори да е малко по-високо, отколкото измерваната. Със сигурност това, което им се мотае из главите, да речем, аз споря с колеги в зала, те ми казаха, хляба е поскъпнал двойно. Еми аз си отворих чаршафа, нали, Excel шита на НСИ, там има хляб и зърнени изделия. Ами увеличило се, да, много повече от общата инфлация. Да, но 17%, не е двойно. Нещо просто в главите им витаят някакви малко числа, които нямат много общо с действителността. Да, енергийните цени наистина са скочили много. Поради което и колегите от ГЕРБ са възприели тази риторика, но тя е леко опасна риторика, защото представете си, че стане това, което предвижда и Европейската комисия, и БНБ и така нататък, че към края на годината инфлацията значително се укрути. Да не говорим, че има на хоризонта и теоретична възможност за дефлационни месеци през годината, ако енергийните цени започнат стръмно обратно надолу. Да ги видим тогава какво ще говорят. Те казват сега няма... Ще намерят какво да кажат. Те са талантливи. Казват, че няма и политика по доходите. Действително няма такава политика. А какво да кажа, че има ли? Има, разбира се, политика по доходите. Примерно, бившият министър Вълчев с основание загрижен за сектора, който му беше ресорен. Изрази задоволство. Но този бюджет абсолютно продължава принципа, между другото заложен още от времето на ГЕРБ, дори още от реформата 2007 година в сектора, особено на средното образование, учителските заплати да са 1,25 от средните заплати, т.е. 25% отгоре. Това продължава. Къде е проблема, не мога да разбера. Много важен въпрос за това новият дълг, който се прави от 7,3 милиарда, той ще бъде използван за една част за покриване на стари задължения към държавата. Другата част... 7,3, да. Другата част, другата част ще да покрива дефицита. Виждате, че всъщност при дефицит той е 4,1% от БВП, но като абсолютна сума е 5,9 милиарда лева. Срещу такъв дефицит виждате, че са заложени чисто нови, нетно нов дълг от 4,3 милиарда лева. Т.е. други резерви има за една значителна част. Сега, големият въпрос с дълга е... Не толкова той може да бъде увеличаван или не може. Вчера се чуха, освен инфлационна казаха, спирала, че няма се чуха по отношение дългова, на спирала. Дългова спирала. Много спирали. Много стряскащи фрази. Между другото, желанието българските граждани да бъдат оплашени, доста силно блика така от традициите на опозицията. Дори в средносрочната прогноза с хоризонт 24-та година, съотношението дълг към брутен вътрешен продукт, консолидиран държавен, не се очаква да надхвърли 30% за България. Не съществува макроекономист на този свят, който да ви каже, че това е неустойчиво съотношение дълг към брутен вътрешен продукт. На една страна, която има четвърт век стабилни финанси, за което заслуга имат всички финансови министри през този период. Това трябва да се подчерта, включая хора като Кирил Ананиев, който сега в момента е в опозицията. Тази разумна фискална политика означава, че в момента България се ползва с добро име, често отразявано в кредитния рейтинг. Тя може без никакъв проблем да финансира свои временни недостиги в фиска. Знаем все пак, че имаме две кризи и енергийната. Тя не е само българска. Колкото и да се опитва опозицията да убеждава целия свят, че само България има проблем с енергийните цени, повярвайте ми, не само България има проблем с енергийните цени. И COVID-кризата, разбира се, не може да не се да не затежат тези неща върху един бюджет. Така че няма... Само да кажа, финал. Япония има 200% от БВП дълг. Никой не се притеснява, че той е неустойчив. Няма такъв. Пожелаваме си да станем като Япония. Предстои да видим какви ще бъдат промените, внесени между първото и второ четене, и какви ще бъдат направени промените в бюджета. Благодарим ви много за този разговор. Георги Ганев, Демократична България, член на бюджетна комисия в парламента.